Добър ден! Здравейте! Те са помни от нас, стоят на всякъде. Добър да ви е деня. Виждали си Дай да им кажем, ето да не ги креят, че събота все пак. Хората си имат друга работа. Ами, да го просичате. Добър ден, айде Цвете, добър ден на всички. Здравейте на всички, уважаеми господин Борисов, уважаеми господин председател на 49-то Народно събрание, уважаеми господин Адемов. Много се радвам, че в този слънчев ден се намираме в Кърджали. Днес ни предстои да представим листата на ГЕРБ Кърджали за предстоящото Народно събрание, за избори на Народно събрание номер 50. За мен е истинска чест и удоволствие да ви разкажа за тези млади хора, които са с мен. Знаете, че аз съм водач. На първо място е Цвета Караянчева. На второ място доктор Милчо Енчев. Всички го познавате, той ликува нашите сърца. На трето място Веси Мимюн. Тя е търговец. На четвърто място Иван Илиев, ландшафтен архитект. На пето място Гюлферие Салив, преподавател. На шесто място Боян Вазов, предприемач. Седма е прекрасната Кристияна Рушанова. На осмо място е Иса Хасан, също предприемач. На девето място е най-младото попълнение на ГЕРБ Стоян Гавазов, който е студент. И на десето, но не последно място е доктор Адам Персенски. Хирург, всички го познават. Ще кажа няколко думи, скъпи приятели, съграждани. Предстои ни шести поред предсрочни парламентарни избори. Предстоят ни и избори за Европейски парламент. Тези избори за парламент обаче, предсрочните, са много важни. Те са важни за България. Защото преди 3 години се случи нещо, на което сега берем плодовете. Какво се случи? Дойдоха едни хора с претенции, че знаят всичко, но без абсолютно никакво покритие. Хора, които ни вкараха в скандали, в различни водевилни спектакли, в кризи. Политическа, икономическа, енергийна, бежанска криза, но най-голямата криза. Това е кризата на доверието. Хората вече нямат доверие и в институциите, и в политиците. Защо? Защото държавата излезна извън нормалността си. Те промениха Конституцията. Те се опитаха да обсебят службите. Те и ние, да. Ние обаче, ние ги подкрепяхме. Защо? В името на това, в името на държавата.
Ние преглътнахме егото си като първа политическа сила, за да може да има спокойствие, защото те нямаше да ни подкрепят. И това показва голяма зрялост. Спряха европейските програми. Няма една стотинка усвоена по плана за възстановяване и устойчивост. 3. Мисля, че са 3. Много е пунктуален, господин Борисов. Това е нищо. На фона на 13 милиарда смятайте колко са. Така че жалко, така е, стоят в Брюксел. И всъщност какво се получи? Те вземаха властта единствено и само за тези 9 месеца да назначат 184 човека политически съвет, на които раздадаха 8 милиона лева ДМС, допълнително материално стимулиране. В крайна сметка, тези, които ни обещаваха светли бъднини, се оказаха едни треторазрядни мошенници, да ме прощава Господ. Всъщност, какво се случи и в Кърджали? Нищо не се случи. В страната спряха инфраструктурните проекти и в Кърджали спря всичко. И сега, понеже е изборно време, всеки ще ви обяснява пак за околовръстния път. Не се връзвайте. 3 години, при положение, че имаше готов технически проект, имаше отделени пари 2 милиона за учредителни процедури, нищо не се направи по темата. И всъщност загубихме ОВОЗа. И това е благодарение на техния областен управител, който бяха назначили. И тяхното Министерство на регионалното развитие. Защото знам, че тук ще дойде сега на Денков, регионалния министър, и ще почне да ви хваща шарени пилета. Спортна зала, 2020 година, първа копка, всички документации. 4 милиона стоят в спортното министерство. Нищо. Ами пътя, който на влизане сега ремонтират с кръпки, 5 месеца не могат да изберат изпълнител. Заради това, че не могат да се разберат регионалният министър на Денков и неговото АПИ. И затова целият булевар, 2 км и 400 с осигурено финансиране, стои с дупки. Какво трябва да направим, скъпи приятели? 12 години. Аз съм народен представител от този регион. 12 години се боря за всяка кауза, не само аз. Всички вие, които сте тук. Защото вие сте важните. Вие сте хората, които ни давате сила. И заради които всички тук днес сме заедно. Защото ние трябва да покажем, че нямаме време за губене. Защото държавата стремглаво лети надолу. Виждам, че някакви малки партийки идват да се регистрират тук с надеждата, че видите ли с 5-600 гласа ще влезат в парламента, защото последните 4 избора така се случи. Нашата работа от тук нататък за тези 3 седмици е да направим всичко възможно. Да вдигнем колкото може повече хора, защото понякога не ни достигаха 200, 300, 1000 гласа. Нека да направим 10 000 гласа, за да им покажем колко сме силни. И не на последно място. Време е да натиснем паник бутона и да спрем този вятър на промяната, който ще унищожи България. На 9 юни с номер 22 в бюлетината. А сега за мен е огромно удоволствие да дам думата на господин Росен Желязков, водача на нашата листа за Европейски парламент. Заповядайте. Колега. Скъпи приятели, Цвета споменава, ще бъде малко по-абстрактен. Знаете, че когато се сблъскват митове, се ражда нова реалност. 2021 година се сблъскаха 2 мита. Единият мит колко лош е ГЕРБ, вторият мит колко са добри тези, които идват след ГЕРБ. И в този сблъсък се роди новата реалност на тези 3 години безвремие. За съжаление, тази нова реалност доведе до това хората да са разединени, обществото да е разединено, да живеем основно с усещането за неодобрение, неудовлетворение и най-вече с чувството за тревожност. Тревожност какво предстои, какво е бъдещето, какво ни очаква. И това всичко на фона на разделението, което настъпва в света, в Европа. Това разделение, което не е богоугодно, защото Библията казва, Йоан и римляни казват, че всички сме части на едно тяло, всяка част има своя смисъл, но те работят заедно.
такова трябва да е обществото. Както се казва в Римляни, тези, които пророкуват да пророкуват, тези, които проповядват да проповядат, тези, които управляват да го правят усърдно. Нашата задача след тези избори е да управляваме усърдно. Усърдно, за да може разединеното ни общество отново да е единно, да има еднакви цели. Затова и нашата програма е да успокои нажежените обществени страсти и да удовлетвори обществените ни очаквания. Защото истинското лидерство, което трябва да направи България отново стабилна, е да се знае къде сме, къде трябва да стигнем и какъв е пътя до нашата цел. Тези 3 години видяхме, че нито управляващите знаят къде са, нито знаят къде трябва да отидем, а единственият път, който знаете, е какво искат те самите да бъдат. След тези избори, нашата основна задача е да съставим стабилно правителство с един пълноценен мандат, който да изпълни основното предназначение на управлението. Да направи хората благоденстващи, спокойни и сигурни за утрешния си ден. Затова ние ще положим всичко необходимо, да съставим необходимото управление с когото трябва, а това означава водени от принципите, които изповядваме, и с когото можем, водени също от принципите и от политическата логика, рационалност, без да казваме с тези няма, с тези никога повече, защото хората очакват обединение на разединението си. Човекът, който знае и може да го направи, е нашият лидер. Господин Борисов 3 пъти е бил премиер. Вадил е страната от множество кризи, превеждал е през трудни времена и съм сигурен, че доверието, което има, което в езика на социологията се нарича рейтинг, но на човешки език се нарича доверие, е отражение на отговорността, която той има, а не само на познанието да управлява. И отново ще се върна. Този, който ще управлява, е този, който ще го прави с усърдие. И това е нашият лидер, господин Борисов. Много приказки, а хората очакват да чуят какво ще прави ГЕРБ. Те видяха всичко останало, а какво ще прави ГЕРБ, може да погледнете нататъка. Може да погледнете нататъка. Църкви, манастири, камини, инфраструктура, образование, спорт, култура. Това мога да ви обещая. И нулева миграция. В този регион, свете, е най-важно да знаят хората, помнейки възродителните процеси, които вървяха в България. Тогава имаше това разединение между хората и поуката за българите беше тежка. Намразиха се съседи, намразиха се роднини. В този регион етническото толерантство трябва да бъде въздигнато в култ. Нищо по-страшно няма от разделението на религиите и последствие в партия. Това, че 3 години нищо не се е случило, хората са го видели. Затова и резултатите са такива. Аз съм сигурен, като видях и водача на ДПС, като гледам и нашия водач, спокойно мога да кажа, че Кърджали ще има околовръстно, ще има спортна зала и булеварда ще бъде готов. Просто съм убеден, познавайки и двамата. И именно тук, с всичко направено, с огромните заводи, които
се построи в целия регион. Половината, даже и повече съм ги откривал. Трябва да даваме знак, трябва да показваме как се работи и като противоборство на партиите и след това в името на хората. Това е най-важното в смесените региони. И именно за това, за да не се изостря борбата до такава степен, че после да не може да си кажем добър ден, затова Цвета Караянчева води и Пловдив област листата, така че, ако е казал Господ, сигурно ще е депутат и възпитава интересите и на двете области. Но по-ще съм щастлив, ако влезе от Кърджали. Така че на жълтите павета, макар че те ги струшиха и тех, последните дни, видяхте ли един брат Ром как трошеше с един чук? Това, където ни атакуваха, те го потрошиха. За 2-3 седмици засипаха София, да приха такова паркиране, че няма минаване вече. Аз се надявам, че и новия кмет на Кърджали ще работите добре с него, за да може да се направи това, което остава в града, защото стадиона сега мине, кукла Арда играе добре, хората ходят на мач, посещаемост има. А пък Крумовград те по-добре играе, така че... Хората в свободното време, в съботите, в неделите имат нужда от отдих, от паркове, от стадиони, от зали. Децата имат нужда да спортуват и разбира се, аз съм горд с те 18 декара, където беше ДАПа. И сега има този прекрасен манастир, с църквата, изцяло построен от нас. И затова мисля, че всеки един, дори и с друга религия, разбира колко е важно да има храмове, и църкви, и доми, защото като минавам, гледам на много места, минарета, в тях златни кръстове. Е, такъв е региона, така е векове наред бил и така ще бъде. По-добре да правим дружба, да правим приятелство, което, повтарям, на жълтите павета трудно се разбира. И те затова и въобще не ходят ни по Дели Ормана, ни тук по смесените райони. Да, ще направим всичко възможно, там където са кметове на ГЕРБ, кметове на ДПС, хората се чувстват еднакво добре. Това и в тези проекти, които дадохте всички, включително и Кърджали, там е заложили спортна зала и булеварди, затова съм убеден, че те ще станат. И това ще е общия успех на всички. Когато има нещо построено, лесно мога да се хвалиш и да викаш, и аз участвам и аз. Кофти е, когато нещо като Конституцията, което видно не работи и трябва да викаш, ние само подкрепяхме. Подкрепяхме, без нас нямаше да стане. Ти реч, вината си е колкото техна, толкова и наша. Затова много е важно. Имайки предвид добросъседството, тук е нашата съседска Турция. Винаги, когато сме управлявали най-добрите отношения с Турция сме ги имали ние. За първи път Европейския съюз даде на България да е домакин на среща Европейски съюз Турция във Варна. И ако си спомняте, дойде председател на Европейската комисия, тогава Жан-Клод Юнкер, председател на Европейския съвет, Таяни, сега външен министър на Италия, и Доналд Туск на Европейския съвет с президента Ердоган. Имаме кадри, аз карам чипката, славутата, отдясно като бодигард стои президента Ердоган, а отзад тримата големи на Европейския съюз. Това е добросъседство. И затова ние ще го пазиме изключително важно и за хората, и за нашето приятелство. Това е. Съседите са вече. Пожелавам ви много хубав ден. Водете битката истински за всеки глас, но се уважавайте. Можеш да кажеш на противника с политически доводи всичко, но се пазете от личните обиди. Това те не научиха тези 3 години.
И затова след това толкова гузно гледаха в парламента, когато колегите от Титана, от Възраждане, ги съсипваха с цитати. Пазете се от прекомерно използване на епитети. Хубав ден ви желая, който иска да заповяда да погледне